Събуждам се с британски поп от тайванския ми будилник. Обличам си американските дънки, италианската риза и китайските кецове. Шефът ми испанец изисква швейцарска прецизност, макар че работата ми за него е тъмна Индия. Обядвам норвежка сьомга с гръцка салата, но жадувам за нещо повече. Само че на работа мога да се подкрепя единствено с бразилско кафе и френски круасан. След тренировката ми по японско джудо паркирам немската си кола и най-накрая пия българска бира. Всеки ден общувам с целия свят, но в края на деня жадувам за нещо наше –